Животът ще е немислим без железницата. Защо е нужно да я спират? А местните хора? Трябва да измисля нещо. Ще напиша писмо. Обръщам се към вас, разбиране. Колко е важна тесонлинейката за живота на родопчани. Природата, която обгръща 125 км трасе, е уникална. От град към село, от село към махала, влакчето е начин и средство на живот, дори на оцеляване. Лакатушейки се бавно по стръмните урви и тесни каньони, теснолейката се бори с годините си, но никога не предава верните си пътници. През 1920-та стартира прокопаването на линията. Работило се без техника, но поритостта и силата на тогавашните работници. Десетки мъже са дали живота си, за да живее теснолинейката. През 1939-та се открива отсечката до Белица, като влака се управлява от самия цар Борис III. Осморка, теснолинейката достига до най-високата ЖП гара на Балканския полуостров – Аврамово, където среща Рила планина. Оттам се спуска в зелената долина на места по стария римски път към Солун и достига разложката Котловина – най-висока в България.
пътят на теснолинейката през митичната Родопа планина, за да достигне там, където се събират трите големи планини на България.